оркестра. Došao do Visvin Kadelo. Došao do Visvin Kadelo. И... Да, yes. И... Микрофона, нали е за говорене, не е за пеене. Туто няма да пее. Нищо ще се казвам Мухарем. На Мухарем Сервизовки съм кръстен, колеги. Добър вечер, дами и господа, искам да ви приветствам от името на Нели и Салим. Искам да ви пожелая добре дошли на това хубаво тържество. И все така да бъдете добре дошли. Искам да го обърна малко по съвсем различен начин. Дами и господа, ние сме от България. Всички знаете, че сме горбенчи в тази чужда страна. Моля ви са, от тук нататъка и по-близки, и познати, нека се явяваме на всички български празненства, защото ние сме от България. И без покана, и с покана. Значи искам да, как да ви кажа, нека бъдете така добри да се явяваме на такива празненства и най-вече на хубави моменти, защото това е един от нашите хубави моменти, които Нели и Салим тази вечер правят, тази годинка на Нели. И, пардон, значи ако нещо сбъркам, 17 езика знам, да знаете. Искам да пожелая на това хубаво дете, което е щастливо. Емили, ти познаваш ли му? Тя забравя да му познава. Искам това дете да расте в много хубави, щастливи моменти, с такъв хубав баща и такава хубава майка. Това е едно щастливо семейство, което занапред много добре ще се справя в живота. Пак казвам, ние сме в Германия, не сме в България. Тази държава е чужда за нас. Искам да приветствам всички, пак повтарям от начало, да бъдат добре дошли, да са живи и здрави всички, които уважиха Нели. Значи всеки знае от вас, тези двама родители, какво са направили от вас. За това дете всеки знае. Не искам да го споменавам, но всеки знае. Защото този видеозапис ще се гледа след 20 години и нека остане така в пространството. И никой не искам да казва. Нали знаете за какво говоря? И така, най-хубавата част след тези хубави ключеци на този добър оркестър, благодарим на оркестъра, не знам как се казва. Това е оркестър Тръкащи кокали. Оркестър, който е за всичко. Оркестър почти Фейсбук. Оркестър по всичкология, всеки говори, но от тук нататък искам да тръгнем по масите и да събираме подаръците. Най-щастливата част идва, но ще тръгнем от сепаретите според мене. Не искате? Добре. Що няма да тръгнем от сепаретите? Ще тръгнем от VIP масите. Това са VIP масите. VIP масите на Баджо, който всеки го познава в Хаген. Това е Баджо.
Да викам жената. Дали е ръководител на оркестъра? Ето ма. Дайте на Пачо жената, че тя е ръководител. Сега. И много да ви радва. Тя пожелава, Бачо и неговата мила съпруга пожелава на детето да са живи и здрави, също и на двамата родители. Всичко най-хубаво и подаряват 100 евро за това хубаво, мило дете. Един хубав, сериозен кючек. Много ради за това. Благодаря на оркестъра. Така, дами и господа, значи всеки знае бабка и детко, това тръгва от България, от Хагели, не знам, но те станаха известни в почти цяла северна България, може и в южна. Бабка и детко, това го чувам дори в Южна България. Подаряват 120 евро на Емили. Цялото си сърце си желая. Искам зето, двамата зета. Как се казва? От Завяново, не знам, Методи и Евгений от Бяла. Да изиграят по един кючек. Значи той иска двамата си зета да един хубав кючек да си изиграят двамата. Оркестър е един от най-добрите, владее всякаква музика. Дами и господа, не се притеснявайте да искате музика. Това е много добър оркестър. Обаче за рекламата после да видим какво ще прави. Сега искам да кажа нещо друго. С мене много не се познават, аз се казвам Мухарем. Те първо имам удоволствието да се познавам с всеки един, защото аз не ви познавам. И нека по принцип да си каже някой името, за да мога да оправям нещата. Мухарем Ахмедовски. Да, казвам се Мухарем, да знаете. Ремзието, един от най-скъпите приятели на семейството, се казва
Сали. Има ли и това е известно име на Сали Окаран, знаете? Подаряват 100 евро на това хубаво мило дете. Искат да бъде жива и здрава и да бъде винаги радостна и така да се смее в ръцете на баща си и на майка си. На тях също им предстои в петък да направят Дами и господа, заповядайте на тези хубави хора без покана и с покана. Заповядайте, просто защото ние сме от България. Това точно от начало говори. Оркестър Попилер свири, плюс едни от най-добрите в България, дами и господа. Този оркестър мене ма изкефи певеца, защото където е певец? Къде избега? Певеца пее всякаква музика. Знаете. По принцип, колеги, аз съм тъпанар. Така, искам за тези хора, които... искам за тези хора един музикален прозъв. Нека да бъдат живи и здрави. Следващия искам да видя. Името Албена ще го запознам. Албена, най-добра приятелка на Нели и с неговия приятел Мурат. Дами и господа, пак ще кажа на една бутълка уиски, знам 17 езика и бъркам някой път български език. Нека са живи и здрави. И на тях да им се случва същото и да повторят. Искам един поздрав за тези хубави хора, за това хубаво симпатично семейство. И подаряват на малката рожденичка 60 евро. Нека бъдат живи и здрави. И следващия чек нека да бъде за тях. Един друг подарък има. Нека да го видим. Какъв е този подарък? Яден? Тук са костюмчета, картини. Да, това е всичко идва от Италия. Да знаете. Това е от Италия. Поръчка специално. Значи още 60 евро за подаръка, 120 стават общо. Нека са живи и здрави, за тях един музикален поздрав. Момент! Нека да видим какво желаят те. На доларско значение се казва. Давай!
Един. Значи Нели каза, че това са нейните момчета. Извън брачни. Да знам. Да не са правили в епроведка. Извън брачни. Не са в епроведка. Добре. Да знам. Вземете си момчета сладко, да ви е сладко на душата.